невежество, безинформация, лирени, нещастни, неграмотни, ограничени, прости, послушни, объркани, непросветени, неумни, безправни, подтикнати, необразовани, манипулирани, без вяра в себе си и в бъдния ден. И от днес нататък българският род история има и става народ, че ние сме дали нещо на света и на всички славяни книги да четат. Българино, знай своя род и език. Четете и знайте, за да не бивате подигравани и укорявани от други племена и народи. Написах я за вас, които обичат своя род и българско отечество. И обичате да знаете за своя род и език. Преди цели 9 века, стара хубава страна, неграмотен човека изживял в тъмнина. Всяко българче тогава не разбира писмо. Ма измени държава, звенява и писмо. Слово си мой, живели две деца тогава. Те играли, но учели всеки ден за глас. А сега ще ви разкрия, татко им се казва Лъв, а от майката Мария носили славянска кръв. Солун братята родени, ните си на нас обичат. На славянските народи азбуката родна пише. Те измислили тогава българското АБВ, на което да прослава, пише дълги редове и за той ги слави вече всяко българско дете. Затова сега от малко ще. С буквичките пишем всички, а с всички думи стават. С АБВ започват всички азбука научават. Кирил и Методи правят букви, умни и полезни, и във времето оставят Диря, Нижнина и Петър. Дани
тях ще пиша и ще уча. Родина ще възпея и с писмото родно, славно, пред света ще се гордея. Някога в едно далечно господарство под точно в едно царство живее Бог, 30 нагоре, Бог и твар в селото. Главен град на тази страна бил столица си, великолепен, далеч известен. Живели там и препинателните знаци, но никой не бил приятел с тези юнаци. И въобще, странен бил този град, там всеки бил с голям инат. Щом ти нещо съобщаваш, своя мисъл изразяваш, края правилно и точно ще получиш кръгла точка, казала точка. Ако чувства ти предаваш, радост, трепет и изненада ще завършиш. Знаеш как? С възклицателният знак. С питанката ли дружиш и въпроси заредиш, ще завършиш. Знаеш как? С въпросителният знак. Това далечно царство властва още Христос, а за своята царица той бил извал прекрасната и умна царица А. Те имали си дъщеря, която казвала се принцеса Я. Но един проблем, народът бил възединен. Винаги ще са гласни, а другите са гласни. За гласните били много, но не се чуват много. Гласните били малко, но нека се гласни, по-грамогласни. Но въпреки това, често гласните страдали, защото царят не бил много справедлив, а другите бил по-милостив. Ние сме най-много, ние сме
Тя взела любимата си книжка и се усъмнила в малка горска къщичка. Царството не
добри дечица, книжка вземете в ръчица. Кирил и Методи славни са създали, малки и главни, 30 братчета, сестрички, подредени в редички. Всичките от А до Ято в книжката са дружно ято. И за стари, и за млади, азбуката една е. Мили гласни, съгласни, скъпи буквички, добри